Уважаеми зрители, добре дошли отново в нашата рубрика Копра Мафия in the UK, където разказваме за предстоящото ни турне в страната на белите скали по южното им Черноморие. Ние сме тук с барабаниста на нашата организация, която отива с официална цел свирене, а не официална цел пътуване. Ще зададем няколко въпроса на нашия барабанист, желязната машина от Orange County, Благо. Как се чувстваш дни преди заминаването, а в частност 168 часа преди заминаването ти за Албиона? Чувствам се много excited. Oh yeah, really? Oh yeah! Пак казвам, много ми е приятно, че ще ходим на Албионо. Това е хубаво. На мен също ми е много приятно, защото съм чувал, че там продават много... Опа! Падна коза! Влоква такова. Колега, изсуши нещата. Еди огънче. Аз също съм развълнуван, започнах да изпускам някои неща. С две-три думи, уважаеми зрители, вие отново сте... Да, колегата започна да се изпуска, затова бързам да му задам поредния ни въпрос. Колега, какво ще свирите в Англия като музика, ако забравим наркотиците, за които постоянно говорим и които всъщност не сме споменавали много-много? Какво ще свирите в Англия? Като музика ще свириме музика. В момента не им виждат лицата. Музиката е много важно нещо, което съпътства другите неща. Аз бих казал, уважаеми зрители, че и преди сме се дрогирали и сега ще се дрогираме. Но, преди всичко, уважаеми зрители, ние искахме да ви запознаем с репертуара ни, който ще трябва да изпълним в страната на залязващото слънце. Тази вечер репетираме, която се пада точно една седмица преди да заминеме. Ако е рекал пред Светия Синод, всичко ще е наред, ще литнем и ще кацнем. Темата на днешния ни епизод е следната. Ще оцелеем ли, ако кацнем, и ще кацнем ли, ако не оцелеем, като се връщаме? Колегата не може да отговори на този въпрос. Даваме думата на публиката. Без картина. Само думата. Колега, слушам ви. Да ядем ли гъби преди да се качи на самолета? Позволено е, но единствено са забранени гъбите от следната такова спецификация. Печурки, челадинки, масловки, пърхутки и сърнели. Гъби от сорта на псилоциба кубенси са единствените, които са позволени, тръгвайки от тука. Естествено ще се наядем за закуска, преди да хванем самолета с гореспоменатите гъбки. Някои ги казват за кратко халюцки. Не, че се халюцинира от тях, но са вкуснички. Хапваме и тръгваме. Уважаеми зрители, това е за сега от нас, защото трябва бързичко да изсвириме 2-3 песни преди да си тръгнем. Чао за сега от нас. Колега, последни думи. Довиждане, auf Wiedersehen. Колега,